Ама майка ми добре. Айде от хора, брат. Този клип за часове обиколи Фейсбук групите. Именно след него група момчета решават да се съберат, за да изразят гражданската си позиция. Въпросният човек го познава целият град и той е напълно безобиден. По абсолютно никакъв начин не е провокирал агресията му. От спортното училище, в което 18-годишното момче учи, отказаха да коментират случая. Оттам съобщиха, че са изпратили доклад до Министерството на спорта. Аз доколкото разбрах с нощи, имало поне още 3-4 клипа, мисля, че не съм ги виждал, но момчета казаха, че имало още. А нападателят днес е бил задържан и му е повдигнато обвинение за нанасене на телесна повреда по хулигански подбуди. Определена му е мярка за неотклонение – подписка. Надявам се за затвор евентуално, но до такива крайности примерно няма как да знаем дали ще се стигне. Това го решават органите на реда. Просто за нас е достатъчно, че полицията се самосезира доста на време. Извършителят не е осъждан. За посоченото престъпление се предвижда наказание лишаване от свобода до една година или пробация.